След като свършиха опашките за новогодишна водка с 10 милиона процента надценка, е време да обобщим хилядите мнения на присъствалите на купона в киноцентъра, за който всички говорят. Започваме с треда на Рали. Екзе клуб, новото Индиго, с нощи достигнахте дъното. Бъдете благодарни, че по истинско чудо никой не загина в тълпата. За 15 000 души не видях нито една линейка. Нито един охранител не се впечатли от думите ни, че в шатрите хора припадат и се задушават. Вдигат рамене и нищо не зависи от тях. А от кого зависи? Момичета излизаха разплакани и оплашени от шатрите, защото изходът е бил блокиран от паднали хора. Това ли е нивото, което целите? Къде да ви изпрати Майбан за пълен рефанд? Близо ли са били присъстващите до ново Индиго, не знаем. Ето и част от атмосферата във въпросните шатри. Като Рали мислят и тези момичета, които споделиха преживяването си в TikTok. Много хора не успяха да влязат вътре в самия ивент по време на нова година и доста хора си я прекараха навън на скарида на опашка и така. Въпреки, че си платил да влезеш, да можеш да имаш достъп до всички зали, в началото не те пускаха да влезеш. И след 12:30 просто нещата ескалираха жестоко. Беше организирано така, че можеше да се минава във всички зали чрез топла връзка и тунели, през които просто след този час нещата станаха брутални, супер много се бутаха всичките. Имам чувство, че дори ако не си помръдвах крака да се движа и да ходя аз самата, те щяха да ме повлекат. И даже го сравняваха с този случай, който беше на детската дискотека от Индиго. Защото беше много опасно някой да не се задуши. Някои искаха да влизат, някои други искаха да излизат от определената зала и беше просто някакъв ад и капацитета абсолютно не го позволяваше това нещо. Мястото беше доста голямо, но не и за толкова хиляди души. Тук като джунгла е някаква джунгла, не знам нормални хора живеят ли така. Разбира се, има и защитници на организаторите на събитието, които явно са си прекарали добре. Ти май за първи път ходиш на парти. На Трави Скот умират хора, ти се оплакваш, че на наше парти охраната вместо да ти слуша глупостите, си върши работата да охранява. Отиди се оплачи на организатора, беше в центъра на съблекалните през цялото парти. Организацията беше супер, винаги може по-добре, но за този невиждан до сега мащаб е очаквано да има недоизпипани неща. Същите хора после се оплакват, че в държавата няма големи ивенти като чужбина и не се развива, а като се пробва някой тропате. Колко трябва да си тъп да се наядеш с бомбони и да седиш на опашка. Също от години се знае, че навсякъде по света не се приема кеш. Ама не, дай да се редим за карта за плащане 5 часа, вместо да ползваме нашата дебитна или кредитна. За якетата ето ти един лайфхак. Ако сте дошли с кола, остави си го в колата, няма да умреш без яке. Ако екзеви е пълно, тогава не пътувайте никога в чужбина. Всички млади бият наркоман! Хванахме си автобуса в 8:30, беше много пълен, не успяхме да се качим. Като влязохме, веднага отидохме да караме кънки, те бяха включени в цената, все още нямаше много хора и беше много приятно. Също така атмосферата на парзалката беше много готина и доста се изкефихме. Разходихме се из киноцентъра, като цяло декорите, украсите и атмосферата бяха много яки. Имаше много места за пиене и ядене. Самото посрещане на новата година също беше много готино, с много фойерверки, конфети. Като цяло за вайба 10 от 10. А в поредния тред по темата Румяна обобщи. Всички издрусали Менделеевата таблица, после шатрите ги задушавали и припадали. Позицията на организаторите излезе веднага. В нея те твърдят следното. Уверяваме ви, че капацитетът на събитието е изчислен спрямо закритите пространства, точно както на всяко наше събитие досега. И поднасят своите извинения. И сега е време за нашите 2 стотинки по темата за това Гранде Парти. Жертви от задушаване заради струпване няма, както в дискотека Индиго, Хелоуин партито в Южна Корея и концерта на Трави Скот. И все пак няма как да знаем дали това не е чист късмет или организаторите са овладяли положението. Обединението на много млади хора е супер. Ядосани, че не могат да влязат, те скандираха оставка пред входовете на киноцентъра. Само си представете същите тези гърла да крещят оставка на протест пред парламента, където дори е безплатно. Радваме се на спорадичните опити за мащабни увеселителни събития в България, но за съжаление пак си оставаме на хубава работа, но българска. Все пак добре, че 2 януари 2024 не се превърна в ден за национален траур и се надяваме организаторите да си вземат поука, а ощетените да бъдат компенсирани.